Дали ще ходим на море това лято в България и как ще ни посрещнат там? Дали ще е по-добре от миналата година? Министър Николина Ангелкова беше на инспекция по Южното ни Черноморие и сега право в студиото, кажи речи. Добро утро, добре дошли. И какво констатирахте там? Ами стартирахме регулярните проверки, както всяка година. Мобилните групи, разбира се, работят непрекъснато, като трите успоредни групи от 1 юни до момента са проверили над 104 плажа. Основно нарушенията, които са установени на някои от тях, като искам да кажа, че към момента те са по-малко от миналата година като брой нарушения, но са свързани с липса на указателни табели, съответно на някои от плажовете, като например в Равда има поставени повече преместваеми обекти. Има един плаж Божурец, Стопола се казва, където има най-много нарушения и ако не се поправят, договор им ще бъде прекратен по същия начин и на Сарафово юг, така че ще бъдем безкомпромисни както всяка година. Вие по колко време им давате, за да се поправят? Защото си спомням миналата година към края на сезона имаше 10 плажа, за които казахте, че прекратени ли са на всички концесиите? Да, прекратени са. Вече имаме с някои от тях нови наематели, проведени процедури, така че сме безкомпромисни. Чух се дали не са едни и същи играчи, които се въртят там в този бизнес или аз си мисля само така? Няма как да предполагам и да разберем. Просто ние работим с юридическите лица и прекратяваме договорите на съответното юридическо лице, което е имало договор с нас, ако има нарушение. Има една идея, не знам дали се въведе, да не се дава концесия на плаж, който няма места за паркиране. Нещо такова беше формулирано от вас, чето в едно интервю. Това в сила ли е? Тоест, ако не може да се стигне до там и да се спре, ами се минава през частни терени, понеже винаги има някакви... Това, което е изключително важно и е в Закона за устройство на Черноморското крайбрежие да бъде осигурен пешеходен достъп, безпрепятствен, свободен, безплатен достъп на плажуващите. Разбира се, ако има възможност къде да се паркира и всичко това е осигурено, това прави услугата много по-добра. Но е изключително важно да бъде осигурен пешеходен достъп и съответно да има възможност плажа да се поддържа, да се почиства и така нататък. Всички договори, които към момента са отдадени на концесия или под наем, имат такава възможност. Те са 80 под наем и 60 договор на концесия, като около 87 са неохраняемите плажове, включително и с трите плажа за природосъобразен туризъм. Но искам да ви уверя, че абсолютно безкомпромисно се отнасяме към всяко едно нарушение и своеволя на плажа и сме го показали непрекъснато. А за скоростта, с която това може да се случи, защото аз познавам и лично съм била свидетел на много ситуации, в които отиваш на някакъв плаж и там седят на едни столчета, едни, така да го кажа, направо има едни арогантни батки стоят. И правят много лошо впечатление. Пускат, не пускат, разрешават, издават, късат билетчета, не късат билетчета, прибират пари. Ако реша да се обадя, на кого да се обадя и той колко бързо ще дойде, ако такова нещо ми направи много лошо впечатление, има нарушение. Веднага ще дойде. Нашите мобилни групи са по морето, непрекъснато и навсякъде. Имаме телефони за сигнали и нередности, имаме имейли, така че включително ако те са с отличителни знаци и карти, проверяващите, ако включително ги видите на място, сигурност може и лично да отправите своя сигнал и съответно оплакване, така че реагираме незабавно. Давам един пример. За първи път стартирахме с нашата приемна по Черноморието в Слънчев бряг, къде проведохме в петък такава приемна и дойдоха доста граждани, като оплакванията основно бяха свързани с предлагане на нелицензирани туристически услуги. И съответно на следващия ден веднага с Комисия за защита на потребителите и с Икономическа полиция направихме проверка на тези туристически бюра, за които получихме сигнали от хората, че според тях се извършва нерегламентирана туристическа дейност. Те като агенции ли са регистрирани? Това същия разговор ли е като този, който водихме с сайта с агенциите, които трябва да бъдат вписани в червено, зелено и така? Те трябва да бъдат вписани в Националния туристически регистър. Това, което установихме на място всъщност и което пак с вас говорихме преди време, свързано с задължителната застраховка на туроператора, която трябва да бъде представена. И всъщност в едно от бюрата установихме, че има изтекла застраховка, което автоматично е основание за заличаване на този туроператор. Ние ще предложим на експертната комисия, която разглежда тези
въпроси при нас. Съответно, ако валидна застраховка не е била представена до онзи момент, да бъде стартирана процедура за заличаване. Обаче въпросът е, че преди вие да минете там и това да го констатирате, ако съм минала аз и съм си купила един пакет, няма как да знам, защото и на сайта не е светило в червено, че тази фирма няма вече застраховка и лиценз и така нататък. На сайта 100% е светило червено. Въпросът е, че повечето потребители не са свикнали да правят тази проверка на сайта. Mm-hmm. Отделно от това, това, което установихме друго като нарушение, на което сме стартирали веднага издаване на административно-наказателно разпореждане с налагане на глоба, е, че доста често тези туроператори не поставят на видно място копия от застраховката, което задължително трябва да бъде в тези туристически бюра, за да може, когато клиента отиде да види, че има застраховка, да види покритието на тази застраховка и да се опита да си прецени риска. Така че наистина тези оплаквания и приемни имат изключително голям смисъл и ще продължим да ги правим и се надявам гражданите да ни сигнализират, когато имат усещане за някаква нередност или се сблъскат с такава. Сега за естетиката много сме си говорили, ще стигнем и до застрояването и покрай закона за Черноморското крайбрежие също. Обаче аз искам да питам, докато сме още на тема плажове, с тези времените, част от които не са чак толкова времени, ма чак като свърши сезона им се разрушават. Аз сме го гледали вече не знам колко години поред. Те на същото отгоре, голяма част от тях са много грозни. Има ли някакво изискване за естетиката? Наскоро бях на морето и видях едно заведение, изникнало на плажа, от талашит, такова, дето няма намерение да става по-хубаво, плеснато там, за да предлага пържени картофи и цаца в обиден вид, спрямо всичко, което се намира наоколо. Сега за шума няма да питам, защото Валери Симеонов не е тръгнал на проверки тая година. Сигурно няма чак толкова зорко да се следи, но за външния вид, гледате ли? Значи, това, което е изключително важно като цяло и касае облика не само на националните ни курорти, но като принцип, по принцип е свързано и с качеството на туристическия продукт. Ние сме заложили в промените в Закона за туризма, които предстоят в глава Статут на националните курорти. Именно всички изисквания, свързани както с облика, така и с инфраструктурата, дори зелени площи, паркиране, абсолютно всеки един елемент, свързан с предлагането на цялостната туристическа услуга и облика на курорта. Така че предстои законопроектът да бъде внесен в Министерски съвет, общественото обсъждане приключи, за да може да се заложат необходимите изисквания в закона и съответно да следи за тяхното спазване. Отделно от това, разбира се, изключително важно материалите, от които ще бъдат поставени съответно тези преместваеми обекти, както на територията на морския плаж, така и на територията на самия курорт, за да може наистина облика да бъде различен. Сега, докато това се случи, да видим за монолитните постройки. Знаете ги, тези мастодонти, хилядократно обсъждани. Едни огромни хотели, много и на плажа, един друг залепен и така нататък. Много сме коментирали това какви туристи води. Направихме ли си някакъв анализ на профила на този турист, който иска да живее заедно с още 2-3 хиляди други туристи в едни стаи, с залепени други хотели и да има all inclusive или един ресторант наблизо и тази инфраструктура, която познаваме, за да знаем кого да каним, понеже нещо явно ни изпреварват и Турция, и Гърция, и да се профилираме някакси в хора с такъв вкус, след като не можем да съборим хотелите и да построим нещо по-красиво на тяхно място. Значи, вижте, този анализ отдавна е направен, свързан с профила на туристите и непрекъснато всяка една година се актуализира в зависимост от тенденциите в световен мащаб, които ние следим. Навсякъде по света има различни места за летуване, има различни места за почивка, които всеки един турист избира. Разбира се, това, което за нас е важно, е основните пазари, които идват към нас, а именно Германия, Русия, Румъния, Гърция, Турция. Всички наши съседи са на първите места, като посещения при нас. Русия и Германия. Основно също така и Полша, и Чехия, и Украина. Така че правим непрекъснато анализи, за да можем да подобряваме това, което предлагаме и съответно да профилираме. Това не са богати хора, според мен е явно, защото никой няма да отиде да бъде
в ето такова нещо. Вижте, всеки има право на своя избор и всеки преценя къде да ходи и да осъществи своята ясно, но въпросът е между качество, цена и таргет, някакси да се съгласуват нещата. Явно... България е позната като дестинация, която предлага изключително добро качество на добра цена. И това го показват цифрите до момента, които имаме. Знаете, че за последните 3 години, откакто има Министерство на туризма, имаме 31% ръст на чуждестранните туристи, което е 9 милиона и 200 хиляди. Имаме над 8 милиарда и 400 милиона лева приходи, 34% ръст. Имаме 27 милиона реализирани нощувки и това ни поставя в 5 топ на Европа за миналата година. Сега. Така че смятам, откакто Министерството на туризма е създадено, е направено изключително много в посока привличане на все повече туристи към България и най-вече, които да остават повече средства в икономиката, и това го показва ръста на приходите, които имаме и към момента. Едно от обвиненията на протестиращите, понеже трябва да засегнем тази тема, имаме минута, свързани с закона за Черноморското крайбрежие, е свързан с това, че през тези текстове, всъщност се ликвидира къмпингуването и свободното движение в черноморската зона на кемпери и на палатки и така нататък, с цел да се построят нови, големи хотели, които по отношение ще носят по-големи печалби. На застрояването бих казала, че това наистина е неверно твърдение, защото редно всеки да прочете действащото законодателство и да види, че в член 17а от закона за устройство на Черноморското крайбрежие ясно е записано, че се забранява всякакво строителство върху дюни и съответно да се видят параметрите, които са силно ограничени съответно в зона А и зона Б. В зона А е забранено. Така че, когато се установи такова строителство и подчертавам, закона влезе в сила от 2008 година, това строителство се явява незаконно и следва незабавно да бъде съборено. Да, ви виждали експерти, които стоят върху една дюна и се чудят един месец дали е дюна или не е дюна. Така че закона е предвидил всички необходими рестрикции. Отделно от това, ние предложихме този законопроект именно за да въведеме много по-строги санкции, когато има нарушения по свързани с управление на морските плажове. За да се опазят дюните максимално по-добре и съответно да се регулират неохраняемите плажове, където сме срещали редица нарушения. По отношение на къмпингуването между първо и второ четене, това беше предложено от Искрен Веселинов в Министерството на туризма, отначало изрази отрицателно становище, защото е необходимо много по-широко обсъждане, но в процеса на обсъждането в комисиите народните представители също се убедиха, че е важно да има диалог и дадоха отлагателен срок за влизане в сила на тези текстове, именно за да може четирите министерства, да, на които изчистят, ни възложиха, да направим наредба и да изчистим всичко в режим на диалог с неправителствения сектор и всички заинтересовани страни. Много ви благодаря. Разговор с продължение специално по тази тема. Продължаваме след малко.